Асоциацията на вносителите на автомобили заяви категорична подкрепа за предложенията за промени в Закона за движението по пътищата, които предвиждат отпадане на задължителната нотариална заверка при част от сделките с моторни превозни средства. От организацията определят законопроекта като закъсняла, но необходима стъпка към облекчаване на процедурите и намаляване на финансовата тежест за гражданите и бизнеса при покупко-продажба на автомобили. От асоциацията отхвърлят опасенията, че подобна мярка може да доведе до злоупотреби или до спад в събираемостта на данъци. Те посочват, че и в момента съществуват хипотези, при които придобиването на определени категории превозни средства става без нотариална заверка. Освен това, при внос на автомобили от чужбина, които се продават преди първа регистрация у нас, такава заверка не се изисква, което според организацията създава неравнопоставеност спрямо българските граждани и вътрешния пазар. Законопроектът обаче не предвижда само облекчения, а и засилване на контрола. Планира се задължителни служебни проверки от структурите на МВР за наличие на запори, ограничения и неплатени задължения преди регистрация на МПС. Предвижда се и разширен електронен обмен на информация между службите за регистрация и местните администрации, което според вносителите ще намали възможностите за измами и ще ускори административните процедури. За още новини, не забравяйте да последвате стадото.com.